Ако все още не сте играли играта Crossout, може да го направите напълно безплатно, като се регистрирате от линка в описанието. По този начин ще подкрепите мен и канала. Здравейте, скъпи приятелчета, добре дошли в днешното видео, в което ще реагирам на Apex Legends Battle Pass. О, да! В момента Battle Pass по време на снимане на това видео все още не е в играта, но можете да го видите от линка, който ще остава долу в описанието. Battle Pass са го качили в сайта на Apex Legends и се води сезон 1 Battle Pass Wild Frontier. Дива граница. Нали така? И ще струва 950 Apex Coins или ще има Battle Pass Bundle, който ще струва 2800 Apex Coins, което ще е... нищо ново за тези, които са играли Fortnite. Нека продължим нататък да видим какво се случва там. Как работи Battle Pass, окей. Така. Wild Frontier Legend Skins. Всеки, който си вземи Battle Pass, ще получи тези скинове, което е доста... яко, скиновите са така, но Battle Pass все пак. И е сезон 1, което е... Но все пак за момента съм, някак се е така съм. 50 на 50, имам смесени чувства към самият Battle Pass, а ето го и него. Добре, сега ето ги скиновете, нали? Това е от Tier 1 на практика, които получаваме самите скинове. Така, сега. Не мога да цъкам на тези картинки. Това е в сайта на Apex. Отново повтарям. По време на снимане на това видео все още Battle Pass го няма в играта. Получаваме кинчета и някакви такива емблемки. Като стигнете 5-ти тиер, ти дава емблемка, че си 5-ти тиер на Battle Pass, която може да си сложите на там на постера, на самата представителна визитка, не знам как се водят в играта неща. Има интро за тая мацката. Season 1 kills! О, това е много добро! Това е много хитро! Това е много хитро на практика! Добре, продължаваме нататък. Това са за различните герои. Тези статистики, които да излизат на визитката. Добре, тук ни дава Apex Coins и след това още веднъж ни дава Apex Coins. Нямам идея по колко Apex Coins ще дава. Тук ни дава и Season 1 Kills статистика за Bloodhound. Така че това, за всеки герой, най-вероятно до края на Battle Pass, ще получаваме такива работи. За момента Battle Pass ми е малко пуст, ако трябва да бъда честен. Не са направили кой знае колко нищо сега, в смисъл. Давате 950 Apex Coins за... Не знам. Въпросът ми е дали Apex Coins ще мога да ги избия като взимаме тези Apex Coins от самият Battle Pass. Ако мога да ги избия, тогава се струва определено, ако играете игричката. Но ако не се избиват... не знам, скиновете, този скин е доста интересен. Отново ти показвам емблемка за кой тир си стигнал. Получаваш XP, допълнително бонус XP, банер, бакграунд банер, за банера всъщност, още някакъв скин за оръжие. Определено Battle Pass е изключително пуст. Имаме интро за този. Още Apex Coins, имаме интро за така да е скин за Spitfire ли е това? Не знам. Уоу! Ей, еврика! Получаваме тези пакове, Apex пакове. Всъщност, как се казах тия работи, нямам идея. Така да е, Apex пакове, Макс, казвах. Скин за тях? Чакай сега. Получавам ли или получавам скин за тях? Пардон. Извинявай. Защо ми е скин за това нещо? Нямам идея. Получавам скинове за оръжията, интрута и... За момента определено има доста пусти нищица.
Кинове, Apex Coins, XP-та, интрота, статистика за банерите, още скинове за... Един скин ще получим за всички оръжия. Или поне за половината. Още Apex Coins, което за момента, за момента ми звучи, че сякаш ще можем да избием Battle Pass-а. От, да си избием Apex Coins-овете от Battle Pass-а. Добре, защо са ми тези банери? Да покажа, че съм стигнал 45-ти тир на Battle Pass-а. Защо са ми? Защо са ми? Получавам и още някакви скинчета... други скинчета за Apex, паковете, определено това са скинове. Този скин е малко... Но скиновете в Apex Legends, между другото, поне мое лично мнение, са доста по-добри от Call of Duty. Но... Но Battle Pass за момента е супер пуст. Определено е зверски пуст. Не виждам нищо, нищо, което да си кажа вау. Определено... Приятелчета, не виждам нищо, освен това. Чакай. Кой е този? Най-вероятно ще имаме нов герой. В играта. През следващият апдейт, в който ще вкарат Battle Pass-а. Най-вероятно ще имаме нов герой. Което е... добре. Уоу! Ей! Приятелчета, на стотния тир ще получим този скин, който всъщност е доста як. Як е това оръжието, което е... което стреля с... как бяха електрически патрони? Някакви такива бях. Но определено скина е доста як. Това трябва да представя някакъв вълк. Това е вълче... Тук са му ушите. Нямам идея. Определено на стотния тир получаваме един доста интересен скин. Другите скинове на оръжията, които получаваме, са доста така... 50-50! Но като цяло, това ми е доста интересно. Тук, това интро на този това нещо. Това най-вероятно ще бъде нов герой. Но... не знам как да коментирам. Battle Pass-а е доста пуст. Продължаваме надолу. Но, за Battle Pass-а, One Wild Frontier Legend Skin. Получаваме Legend Skin, легендарен скин, Wild Frontier. Да им би така ще се казва новият герой? Интересно. Получаваме 5 Apex пака. За всеки който си... това за сезон 1. За сезон 1 получаваме тези нищица и 18 Wild Frontier Stat Trackers. Вау. Окей, гайс. Добре. Като цяло това ще е Apex Legends Battle Pass-а. Публикуваха в официалният сайт. Легенди? Добре, тук са различните легенди. Нали, самите герои. До момента не е представен този, който ми е интересен. Нали, преди малко споменах, че най-вероятно ще има герой нов, но тук все още не е представен. Battle Pass-а го има, сякаш. Ето го! Но... А това сезон 1. Стъкнахме сезон 1. Нов герой. Вау, това ще е жестоко. Това ще е жестоко, скъпи приятелчета. И Battle Pass. Тези неща са представени в официалния сайт на Apex. Ще оставя линк за Battle Pass-а долу в описанието под това видео. По време на снимане това видео, Battle Pass все още не е в играта. Затова го гледам от сайта. Но моето лично мнение е, че Battle Pass е изключително пуст, скъпи приятелчета. Очаквах много повече, но като за първи сезон е сякаш доста... приемливо, преди факта, че имат доста по-големи проблеми, които трябва да оправят по играта. Кажете си вашето мнение долу в коментарите на това видео. Има нов герой, потвърдено. Wild Frontier. Ще има Battle Pass, потвърдено. И ще имаме, всеки който от вас си купи Battle Pass, ще получи тези
скинове за тези герои. И приятелчета, кажете си вашето мнение долу в коментарите под това видео. Аз съм лично моето мнение, че Battle Pass е изключително пуст. 50 на 50 ми е. Някак си определено си го взема, защото си струва за тези скинове. Но мисля, че можеха да се постаряват доста повече. Имайки предвид, че имат по-важни проблеми, които трябва да оправят по играта. Приемам го този Battle Pass. Надявам се на сезон 2 да е доста по-богат от към нещица. А не XP, ей, аз стигнах 90-ти тир и Apex Coins и някакво кинче за някакво оръжие и такива банери. Не знам. Кажете си ваше мнение долу в коментарите. Благодаря, че гледахте нещо видео. Лайк, сабскрайб и до скоро. Чао!